Този човек далеч не е от тези, които се страхуват да се впуснат в нови предизвикателства. Минал през изключително много подигравки в училище, от ролите си на Ван Гог, Шерлок Холмс до вселената на Марвел и, разбира се, любимият ни Доктор Стрендж. Днес ще ви разкажа неговата история, която е съвкупност от много усърдна работа, постоянство и търпение. Добре дошли! Той е роден на 19 юли 1976 година в Лондон, Англия. Родителите му Тимати Карлтън и Уанда Вентъм също са в сферата на киното. Като в последствие, изобщо не е изненадващо, че той се запалва по театралното изкуство, същото като тях. Той има доведена сестра на име Трейси Пийкок, която е от първият брак на майка му. Родителите му искат той да получи добро образование, като може би една от причините е богатото потекло на семейството му, като той е потомък на крал Ричард III от кралската династия Плантагенети. Така той учи в частното училище в Западен Съсек, но по-късно се премества в училище Харо. То се прославя с това, че учи своите ученици на вековни традиции и най-различни умения. Имах късмета да бъда в среда, която ме фокусира върху актьорството, музиката, ръгби и много други спортове. Когато разбират, че синът им иска да следва техните стъпки и да се занимава с актьорско майсторство, те му казват, че адвокатската професия му приляга много повече. Преди да продължим с видеото, бъдете сигурни, че сте натиснали бутона абонирай се с камбанка, за да не пропускате видеята всеки понеделник, четвъртък и събота от 18:00. По този начин ми помагате изключително много. Напишете ми долу в коментарите за кого искате да бъде следващата история и какво ви харесва най-много в този формат. Поклон и благодаря, че сте тук! Днешната история е спонсорирана от моите приятели от Blanco Dent, които ни предлагат и имат мисията да заменят тубите за пастите с зъби, защото в тях има до 85% вода, но много лепила, които се натрупват ден след ден и по този начин се образуват вируси и бактерии. Те образуват мухъл, което е изключително вредно и е силно вероятно ние да го забележим след дълго време. Blanco Dent укрепва зъбите 10 пъти повече от това и е 100% натурална паста за зъби, която е без вода и много приятна на вкус. Вече много хора пробваха и са изключително доволни, но все пак ако на вас ви е интересно и искате да опитате, може да си поръчате на посочения телефон или на линка долу в описанието. Ако си вземете една опаковка сега, ще получите още една безплатно от Blanco Dent. Не бях дете актьор и съм щастлив от този факт. Нищо против колегите ми, които от ранна възраст са започнали с актьорската си кариера, но съм щастлив от опита, който придобих преди да започна да се занимавам сериозно с актьорството. Въпреки огромните усилия на семейството му да го откажат да се занимава с актьорство, той се отказва от всякакъв вид спорт и се записва в клуб по драматургия. Това негово решение го изправя пред ежедневните подигравки от неговите съученици, които го наричат, че е гей, че е обратен и всякакви други епитети. Затова и по-късно, когато започва да се занимава с кино, решава да не използва истинското си фамилно име, а името Карлтън, но поради съвета на своя агент той остава с истинското си фамилно име. Мислех си, че Бенедикт Къмбърбеч звучи малко неудобно и разхвърлено, но моят агент ми каза, че това е страхотно име и че ще накара хората да говорят за мен. След дипломирането си, той решава да си вземе малко почивка от актьорското майсторство и решава да обикаля света. Интересно негово преживяване е, когато той отива да преподава английски език в тибетският университет Дарджилинг в Индия. Работих 6 месеца доброволно, без никакви доходи. Всъщност беше интересно. Можех да остана с монасите в техния дом и да ги наблюдавам по време на работа и техните молитви. След това негово преживяване и отделяне малко от нормалният живот, той се връща в Англия и постъпва в университета в Манчестър, където изучава театрално изкуство в продължение на 4 години, като след това продължава образованието си в Лондонската академия за музикално и драматично изкуство, където получава магистерска степен по класическо актьорско майсторство. Именно в университета той се запознава с първата си сериозна половинка Оливия Пулет. Професионалната му кариера започва през 2001 година като професионален театрален актьор. С обучението си и любовта към изкуството той получава роли в театрални постановки в летния театър Regent's Park. По-късно се доказва в театрите Royal Court, Alameda, както и в Кралският национален театър, където главно получава главните роли в пиесите.
За да стигне до Кралския театър, му отнема около 10 години изключително усърдна работа, но това му се отблагодарява, защото е номиниран за награда Лоранс Оливие за най-добра поддържаща роля. Първата му телевизионна изява е през 2000-та година, като взема участие в сериала «Сърцебиене». След това продължава с опитите си в телевизията, като се появява в екранните епизодични роли на телевизионните сериали «Silent Witness», «Златни полета», «Tipping the Velvet». Първият му пълнометражен филм е в драмата на Майк Баркър «Да убиеш крал» от 2003-та. Там получава малка роля, но появата му на големият екран е сериозно начало за бъдещето. През същата година се появява и в проектът на Хю Лори, 40 и нещо, изобразявайки педантичният и скучен син на главният герой, изигран от самият Лори. Това е и първата му значима роля с солидно екранно време. 2004 година е годината, в която той добива сериозна популярност, когато е избран за главната роля в едноименния автобиографичен филм за Стивън Хокинг. Филмът получава похвали от критиците, като той бил номиниран за британските филмови награди в категория «Най-добър драматичен филм» през 2005 година. За участието си той получава наградата «Златна нимфа» на фестивала в Монте Карло и също така е номиниран за най-добър актьор за награда «Бафта». От този момент нататък вратата към британското кино се отваря за актьора. Той започва активно да участва в мини-сериали и игрални филми, като става местна звезда. През 2005 година играе в приключенският сериал, продуциран от BBC «До краищата на земята». Актьорът идеално се вписва в ролята на младият аристократ Едмънд Талбот, многостранен и противоречив персонаж. Той се справя повече от добре, като Атлот коментира избора на актьора си, като казва, че... Добър актьор, някой достатъчно млад, за да бъде правдоподобен като аристократ. Юноша по отношение на своите възгледи за света. Някой, който може да те държи на екран в продължение на 4 часа и половина във всяка сцена. През 2006 година той участва в «Стартьор за 10» заедно с Джеймс Макавой, където актьорът получава комедийна роля. Същата година излиза и още един филм с негово участие, а именно биографичната драма «Amazing Grace», режисирана от Майкъл Аптет. Той получава ролята на Уилям Пит, младши, който стана най-младият министър на Великобритания. Филмът разказва за битката на главният герой, изигран от Йоан Грифът, с робовладетелската система на Великобритания в началото на 19 век. Като критиците оценяват положително неговата работа. Филмът печели награда Кристофър, а актьорът е номиниран за награда ALFS. 2007 е една от доста продуктивните за него, като излизат два филма с негово участие, които в резултат на това получават висок рейтинг. Първият от които е «Изкупление», режисиран от Джо Райт. Актьора получава малка роля на шоколадения милионер Пол Маршал. Там той има възможността да работи заедно с Кира Найтли и Джеймс Макавой отново. Филма се представя добре в бокс офиса и привлича вниманието на публиката. Освен това, той печели две награди Златен глобус в категориите «Най-добър филм» и «Най-добра музика». Също е номиниран в 14 различни категории за награда БАФТА, като успява да спечели две от тях. Вторият филм е биографичната драма «Стюарт. Живот назад», режисирана от Дейвид Атлот, базиран на книгата на Александър Мастърс. Авторът описва житейската история на своя приятел, който преминава през труден път от престъпник и наркоман до фигура в създаването на център за подпомагане на бездомните. Неговата роля изобразява личността на писателя и тяхното приятелство с главният герой, изигран от Том Харди. В допълнение към пълнометражните филми, той се появява и в драматичният сериал «Неразделни», където играе една много интересна роля. Всъщност играе двама братя с коренно различни характери. През 2008 публиката успява да го види в известната историческа драма «Другото момиче от Болейн», режисирана от Джастин Чадуик. Ролята на актьора е малка и не много привлекателна на почтенният благородник Уилям Кери, който е разочарован заради предателството на булката Мери Болейн. За съжаление, той остава в сянката на перфектната игра на Натали Портман и Скарлет Йохансон. През декември същата година актьорът се появява и в пилотният епизод на The Dark Side of the Moon, който така и не излиза на пазара. Следващата година може да се нарече доста успешна за неговата кариера, като излиза телевизионната драма на BBC «Последният враг», която е оценена високо както от критиците, така и от зрителите.
Там той е избран да играе главната роля на математическият гений Стивън Езард, учелник с признаци на обсесивно-компулсивно разстройство. Той е номиниран за награда Сателит за най-добър актьор. Вторият филм от 2009 с негово участие във филмът Създаване на Джон Амиел. Там той играе малката поддържаща роля на приятеля на Чарлз Дарвин. Освен това, успява да играе във филма Марпъл Убийството е лесно, както и да изиграе ролята на Бернар в телевизионната адаптация от две части на Малкият остров. За тази си роля е номиниран за награда Бафта за най-добра поддържаща роля. Успоредно с това, не забравя и за театъра, като в Sky Arts Theatre Live играе в пиесата за Уинстън Чърчил, наречена The Turning Point, играеки ролята на Гай Бърджис. Там той получава епизодичната роля на Ник Кауфман във филма The Whistleblower. Също така, в британският филм 4 лъва, а след това той получава и главната роля във филма на Хати Далтън Трета звезда. Там той се налага да играе сложният драматичен образ на Джеймс, умиращ от рак, който отива на пътуване с най-добрите си приятели. Именно тук той получава възможността да разкрие огромният си талант, тъй като ролята е изпълнена с дълбоки емоции, отчаяние, надежда и страдание. Трогателната история получава номинация в категория за най-добър филм на фестивала в Сао Пауло. Друго негово участие е в документалният филм Ван Гог – рисуване с думи, където играе, разбира се, главната роля на Винсент Ван Гог. Филмът е основан на личните писма на художникът му с брат му и другите хора около него, опитвайки се да изобрази вътрешният свят на Винсент, възможно най-естествено. Може би благодарение на предишният опит с ролите на аристократи, учелници, брилянтни и нестандартни личности, той е избран за ролята, която му носи световна слава и шансът да бъде на червеният килим на Холивуд. Всичко се променя, когато BBC стартират нов мащабен проект, базиран на романите на Артър Конан Дойл, приключенията на Шерлок Холмс. Преди кастинга за главната роля, Марк Гатис, който е сценарист и главен продуцент на сериала, поставя условие, а именно да няма холивудски знаменитости. Именно благодарение на това условие той успява да изпъкне и да покаже това, на което е способен. Шоуранърите на филма проявяват голям интерес към неговото видео CV и след лична среща той веднага получава ролята. Интересен факт е, че той става първия и последния претендент за ролята. Ако не сте гледали Шерлок, гледайте го задължително. Това е един от любимите ми сериали, филми, както искате. Филма е много по-дълбок от колкото изглежда. Филмът не е от тези, които сядаш, гледаш ги и след това продължаваш напред, а оставя една истинска дълбока следа в теб и е невероятен. Един брилянтен ум, един неразбран човек, който успява да бъде от отбора на добрите в модерният ни 21 век. За да се подготви за ролята, той трябваше да работи усилено. Трябва да отслабне, както и да се научи да свири на цигулка, което е съществено за персонажът на Шерлок. Ролята му на социално неодобрен и натрапчив, но брилянтен детектив, разбиращ в технологиите, е завладяващ от момента, в който е представен на екран. Незабавният отговор в Twitter: това нещо с името ми, което се набира в световен мащаб, не разбирам. Не мислех, че хората ще слизат от хеликоптери с камери, залепени за главите им и ще тичат след мен, размахвайки тефтери и химикалки. След успеха на Шерлок той не се отекчава, а напротив, обратното, не спира да получава нови оферти от цяла Европа и щатите. През 2011 година той се появява във филма на Томас Алфредсън Tinker Tailor Soldier Spy, където си партнира с Гари Олдман, Колин Фърт и Том Харди. Там той получава ролята на Питър Гиам, верен асистент на главният герой, който е изигран от Олдман. В едно от интервютата си той признава, че винаги е искал да играе ролята на шпионин. Бях в Есуаира и защото моят герой е шпионин, първоначално разположен в Северна Африка, вървях сам по улиците през нощта, представяйки си какво ще му е на него. След премиерата на филма на фестивала в Венеция, критиците еднодушно го оценят положително. Като в допълнение и филма получава 3 номинации за награда Оскар. Като за представянето си той е бил номиниран за най-добра поддържаща роля на британските независими филмови награди. Още 2 филмови заглавия излизат през същата година. Военната драма на Стивън Спилбърг War House и драмата на D.R. Hood Wreckers, в които той получава второстепенни роли.
В този момент връзката им с Оливия Пулет приключва, като двамата прекарват общо 12 години заедно. Когато за последно бях необвързан, не бях същият човек. Бях отчаяно изостанал в бъдещето. Но сега доста се наслаждавам. Естествено, че ми липсва близостта на партньорството с някого, когото познавам и обичам, и все още обичам Оливия до край, но да бъдеш необвързан е забавно. Трудно беше да се каже, че нарастващата популярност на актьора или различните им възгледи за връзката са изиграли роля в това да се разделят. Бях мрачен тип от 5 години насам, признава той. Бих искал да имам способността да жонглирам с кариерата си и да имам малко дете. След раздялата си той се впуска в нова връзка с Ана Джонс, но тя продължава само една година и след това те се разделят, като от тогава той се отдава изцяло на своята филмова кариера. Така, през 2012 година излиза мини-сериалът «Кухата корона», базиран на историческите пиеси на Шекспир. Той получава ролята на крал Ричард III, а в интервю споделя, че за него е било ужасно интересно да работи върху ролята на зъл и властен крал и затова персонажът се оказва реалистичен и жесток. В допълнение на Ричард, тази година той се налага да изиграе и един друг не чак толкова приятен герой. Главният антагонист Саурон в първата част на известния Хобит, а в следващите части и Смок. Когато го питат за това какво е усещането да се види за първи път като Смок, той отговаря: страхотен. Искам да кажа, толкова далеч дори от това, което имах в главата си. Това, което са направили, е изключително. Така че за разлика от обичайното преживяване да си малко самокритичен, суетен или самосъзнателен за нещо, където би трябвало да бъде прекъсване на неверието, мога просто да седна и да му се насладя, вместо да бъда измъчван от това движение или от изражението на лицето ми. Можех просто да се наслаждавам в него като останалата публика. Много е готино, особено ако сте кръстник на 5-годишно момче. Това е любимият му тип животни в момента. През 2013 година той се появява в продължението на J.J. Abrams Star Trek Into the Darkness, като играе Хан, антагонист на филма. Три от четирите филма, в които участва през 2013 година, имат своята премиера на международния фестивал в Торонто. Първият, от който е Fifth Estate, в който той играе основателя WikiLeaks Джулиан Асач. Второто му участие във филма 12 години робство, в който играе Уилям Принс Форд, роб собственик. През 2014 година участва със своя глас в Пингвините на Мадагаскар. След това участва в историческата драма The Imitation Game, която се развива по времето на Втората световна война. Там той се налага да дешифрира съобщения на германското разузнаване за британското правителство. Ролята му носи номинации за Златен глобус, Бафта, САК и Оскар за най-добър актьор. През май 2014 година той се присъединява към актьорският състав на филма Black Mass, заедно с Джонни Деп, който се разпространява от Warner Bros. След това идва и ролята, която го вдига на следващото ниво и обединява всички фенове на Марвел за това, което чакат от години насам да се създаде на големият екран. Именно ролята на доктор Стивън Стрендж в първият филм за доктор Стрендж. Благодарение на тази роля той става все по-разпознаваем и това го издига до големите имена в света на киното. Персонажът на Доктор Стрендж участва и в Avengers Infinity War през 2018, Avengers Endgame и появата му в вселената на Спайди, а именно във филма Spider-Man No Way Home, където той има голямо участие в сюжета и развитието на персонажа на Спайдермен, изигран от Том Холанд. Участва също като титанът на електричеството Томас Едисон в The Current War през 2017. През 2018 година озвучава главният герой във филма The Grinch, а също така предоставя и гласа си за изпълнението на тигъра Шер Хант в Маугли Legend of the Jungle, филмовата адаптация на Netflix с участието на Кристиан Бейл и Кейт Бланшет. Познавах книгата, но не познавах превъплъщенията на Борис Карлов или Джим Кери, но бях наясно с тази на Кери. Мисля, че беше твърде стара, за да я гледам. Искам да кажа, че бях в 20-те си години по онова време. Както и да е, въпросът беше, че съм много поласкан. Гринч е прекрасен, емблематичен и зелен. Радостно беше да бъда мрачен Гринч. Беше страхотно. Искаха да използвам естественият си акцент на гласа, което беше много приятно, и казаха, че обичат начина, по който говоря, но аз и мислех, че той трябва да е американски, особено в контекста, че останалата част от актьорският състав беше предимно американска. Трябваха 4 от 5 сесии, за да се оправи гласът ми.
Сценарият беше толкова добър, анимацията, която получих, когато влязох, беше много ограничена, но въпреки това беше много вълнуваща. Просто беше отлично. През 2019 година той се появява за малко във филма на Сам Мендес 1917. През 2021 година влиза в образа на Фил Бърбанк с участието си в драмата The Power of the Dog, написана и режисирана от Джейн Кемпион. Изпълнението му във филма беше приветствано и той получи номинация за Оскар, филмова награда на Британската академия, награда на гилдията на актьорите и награда Златен глобус за най-добър актьор. Филмът успява да зададе изключително много въпроси, като е много по-дълбок, отколкото изглежда. Ако не сте го гледали, гледайте го задължително, заслужава си. Всяка минута. Там играе заедно с Кристен Дънст, Джеси Племънс и Коди Смит Макфи, с които успява да се напаснат изключително добре, което и носи изключителните резултати на филма. Същата година играе Луис Уейн, ексцентричен английски художник, известен с рисуването на антропоморфизирани котки с големи очи в електрическият живот на Луис Уейн. През тази година излезна и Доктор Стрендж Мултивърс в Маднес или Мултивселената на лудостта, като е ясно, че натрупа милиони долари на бокс офиса, но според това, което виждам от феновете на Марвел, а следа няколко форума, хората не са доволни и това е окей, защото ще имат възможност да се подобрят в бъдеще, но като цяло очаквахме много повече дори от илюминатите, които се появиха за много малко и така нататък. През цялата си кариера той успява да се превъплати в изключително много персонажи, но благодарение на тези на аристократи, учелници и брилянтни и нестандартни личности, той успява да изпъкне пред другите и да го прави с изключително много любов и желание. Усърдната работа и постоянство му носят славата, за която много млади актьори си мечтаят. Преминал през много второстепенни роли в малки продукции, за да стигне до там да изиграе Доктор Стрендж в вселената на Марвел. С две номинации за Оскар и над 70 индивидуални награди той се превръща в пример не само за младите, но и за всички хора по света. А неговото име – Бенедикт Къмбърбеч. Имах истински купнеж да се възползвам от възможностите, които имах в училище. Когато чух за годината на прекъсване на преподаването на английски език в тибетски манастир, знаех, че трябва да направя нещо по въпроса много бързо, в противен случай щеше да бъде разпределено. Всяка работа е невероятно различна и аз я харесвам, защото придобивате набор от умения и опит. Това е университетът на живота. Научете се да казвате майната ти на света от време на време. Имате пълното право да го направите. Просто спрете да мислите, да се тревожите, да гледате през рамото си, да се чудите, да се съмнявате, да се страхувате, да се наранявате, да се надявате на някакъв лесен изход, да се борите, да се обърквате, да мърморите, да мрънкате, да намилате на себе си. Спрете и просто го направете. Не се тревожете за това, което е готино. Направете нещо свое. Ваш собствен свят. Ако се страхувате, накарайте го да работи за вас. Начертайте и нарисувайте страха и безпокойството си и спрете да се тревожите за големите дълбоки неща, като например какъв е смисълът на живота. Вие носите отговорност само за работата, която вършите, така че просто я направете. Бенедикт Къмбърбеч е от тези, които факт не са израснали в бедно семейство. Не са имали бедно и тежко детство. Или поне не по този начин. Защото самите ние си мислим, че особено от многото истории, за които сме си говорили, че едва ли не когато на актьорът не му се е случило това да има бедно и тежко детство, всичко му е вървяло по мед и масло и наистина са му били много леки нещата. Нека не се заблуждаваме, хора. Има много случаи на успели личности, когато именно в неговия случай, когато си от едва ли не кралски род, от толкова аристократична фамилия, стандартите са изключително високи за теб. Тези, които трябва да покриеш още когато си дете, когато трябва да се научиш на възпитание, на дисциплина, нормативите, които трябва да покриеш в училище, в университета, да имаш еди колко си образования, не едно, да си такъв, такъв и такъв, за да може приятелите и роднините на твоето семейство да не ги е срам от теб, родителите да не ги е срам от теб, да не ги злепоставиш и куп други
мисловни ограничения, които режат таланта, режат вдъхновението и тръпката за живот по принцип. Точно заради това, защото той е имал силата да застане и да каже, че иска да прави точно това, което иска да прави, че изпитва страст към актьорството, че иска да хване тази пътека и ще го приеме съвсем отговорно, че го е заявил пред всички уверено като един истински честен човек. Само заради това можем да му свалим шапка. Поклони, благодаря, че бяхте с мен. За мен е огромно, огромно удоволствие. Пазете си умовете, бъдете много здрави. Абонирайте се за канала, споделете тази история с вашите приятели, ако ви е харесало, разбира се. Благодаря ви още веднъж и ще се видим в следващото видео. И не забравяйте малко, малко да се забавлявате, бе хора. Не можем да сме винаги много сериозни. Няма време. Буквално няма време.